Да. Айде. Чакай малко. Дай да му дадем малко преднина. Айде давай. Ма гледай си влакчето. Ето го тука. Виж къде отива при тати. Айде тръгвай. С него, мамо. Хайде. Ти какво видя камерата и край си готови, че за снимка. Давай, давай, давай. Пупа, пупа. Айде. О, боже, боже. Много тясни връците, мамо. Дай да го върнем обратно сега от тука, мамо. Айде. Ти швишлите. Това батерии, че ми свършват май. Остави го, той се обърни сам. Къде е тази, мамо? Къде си ти? Излъзи.